Преди рекламите видяхме как премина по-голяма част от мотосъбор Ямбол Бакаджик 2014 година. Нека обаче разберем още какво ни очаква, защото на мотосъбор никога не знаеш какво следва. След като видяхме какви изпълнения показаха момчето на пистата, отново сме на Бакаджик и след малко ще видим какво е настроението на някои от присъстващите на мотосъбора в Ямбол. Преди да започнат игрите, планирани от организаторите в следобедните часове, нека разберем какво е настроението на някои от гостите и дали са им харесали изпълненията долу на пистата. Според вас важно ли се провеждат такива стартови отсечки, където човек може да види наистина силата, мощта на тези машини? За нас специално много е важно. Това ли най-много ви харесва на един мотосъбор? Всичко ни харесва. Всичко. А какво е мнението ви за този мотосъбор? За първи път ли го посещавате? Много години. Най-редовно. А според вас лично в сравнение с минали години, тази година има ли повече интерес към него? Има интерес, обаче времето малко беше лошо и пак има много хора. Има. Добър събор. Винаги е бил добър. Организацията на ниво? Да. А според вас важно ли е всеки един клуб да прави такава почетна обиколка в града си, като по този начин се показва на хората? Да. Целият град трябва да разбере и цяла България даже за този хубав събор. Много е важно. Това е един вид популяризиране на самото събитие. Да. И не само за това събор, за всички събори, обиколката е много важна. С този мотосъбор се поставя официалния старт на мотосезон 2014 година. Вие лично какво си пожелавате на вас, самия и на всички любители на машини на две гуми? Така, да се събираме, да се кефим. Друг път посещавал ли сте този мотосъбор тук в Ямбол? Аз съм от Ямбол и за 15 път го посещавам. А на други мотосъбори в страната ходили ли сте? Да, ходил съм на Търново, на Бачковския манастир, където е на доста места. На всеки един мотосъбор има нещо емблематично, което се свързва с него. Тук може би това е писта Тенево. Вие лично ходихте ли да гледате изпълненията долу? Да, оттам идвам. И харесаха ли ви? Доволен ли останахте? Доволен останах, но всяка година малко по-намалят моторите и мотористите. Защото е скъпо хоби, скъп спорт. А вие лично бихте ли се пуснали някой път на стартова отсечка? С приятели се състезавам, ама такива с тия мотори нямаме конкуренция. А важно ли е на един мотосъбор да се провеждат игри, да има такива изпълнения долу, както бяха тук на пистата, за да може всеки това, което му е интересно, да го види, да му се наслади, да му се налюбува? Да, задължително е важно. Трябва да има игри и повечето стънт. Друга година имаше много стънт, обаче сега липсват момчетата, които караха от Стара Загора, които са от Extreme Attack. И те правиха доста шоу, но тая година само 3 имаше от тях. По-слабо беше стънда. Обаче за сметка на това Драга компенсира. Имаше много силни мотори. Клас Нитро имаше 12 мотора. Едното за сметка на другото? Да, точно. Едното за сметка на другото. А според вас важно ли да се прави такава почетна обиколка, каквато беше направена тук, за да могат всички жители на града да видят моторите, как са строени, как преминават по централните улици? Да, трябва. Трябва да се прави. Ние си правим и такава, която откриваме сезона. Значи тя беше преди един месец. Си направихме още една ямболските рокери, които са. Всички мотори се събрахме, направихме една голяма обиколка на града. Дойдохме тук на Бакаджик. Запалихме се по една свещ на църквата. И за здраве, да няма происшествия най-вече. А какво е чувството, когато участваш в такава голяма почетна обиколка, когато около теб има толкова много други мотори, толкова много любители на това занимание, на това хоби? Вътрешно го изживявам много добре. Има хора, които не се радват на тая работа. И в града, като караш, никой не се съобразява с тебе. Всеки труден спорт е. Не, спорта е хоби, трудно хоби. Никой не се пази, не гледа да те пази. Всеки има поне на година по 3-4 происшествия, които на косъм се е разминал. С този мотосъбор се поставя официалния старт на мотосезон 2014 година. Сега е момента може би да призовем към повече толерантност по пътищата. Най-вече повече толерантност. Това е. Шофьорите да се съобразяват с нас и с нашата скорост и да не се състезават с нас. Най-вече. Мотосъборите са мероприятията, на които няма как да не се чувстваш добре.
тук има за всеки по нещо, но определено най-приятното е цялостната атмосфера. Щом сте на мотосъбор, значи обичате шумния купон, моторите, а сега лично как си изкарате? Какво ви е настроението? Много е добро. Всичко е много хубаво. Радвам се, че съм тук. А за първи път идвате тук на мотосъбор в Ямбол? Не, идвам от няколко години. И какво ви харесва най-много? Какво ви привлича в това мероприятие? Това, че виждам много познати хора, които виждам по мотосъборите и компанията им. Това е още взето. А ходихте ли да гледате дълго изпълнението на писта Тенево? Не. В принцип аз не съм привърженичка много на тия неща и... Значи вие сте тук за игрите, за забавлението, за купона. Дали ще има изпълнение или не, за вас не е от такова значение. Така. Иначе мотори харесвам много, аз също самата карам. И какво е усещането да карате мотор? Предполагам, че чувство на свобода, но какво точно вие изпитвате, когато се качите на мотора? Ми харесва, не мога да ви кажа точно. Просто ми харесва. Може би факта, че имате такава сила под себе си. Не, ние заедно с приятеля ме караме и когато сме двамата не е много хубаво. Това е. Предполагам, тогава километрите не се усещат. Не. Всички, които са тук обичат моторите, то е ясно. Адреналина е много висок, обаче преди всичко човек трябва да бъде разумен. Вие като две привърженички на моторите, какво ще пожелаете на всички любители на мотосъборите и въобще на моторите като цяло? Всички да бъдат много внимателни, много разумни най-вече. Това е. И да се Много забавляват здраве, много здраве първо на всички, супер много да се забавляват с моторите си и разумно, преди всичко разумно. И да имат възможността финансово да обикалят навсякъде, защото навсякъде са много интересни съборите. Какво на вас лично ви харесва най-много на един мотосъбор? Изпълнението долу на писта Тенево, както бяха тук, игрите или въобще цялостната атмосфера, среща с приятели? И най-вече среща с приятели, защото цялата зима не сме се виждали и това е първият събор. Така е, с този събор се поставя и се открива официално мотосезон 2014 година. Вие лично с какви очаквания го посрещате? Какво си пожелавате на себе си и на всички любители на две гуми? Най-вече пожелавам на себе си, на всички, безаварийно каране и без да стават злополуки и проблеми по пътища и това е най-важно. А очаквате ли с интерес да видите какви игри са подготвили организаторите или това не представлява чак такъв голям интерес за вас? Разбира се, очаквам да започне програмата и заради това сме тук с приятелите. Някои се оплакаха, че нямало стънт и това до голяма степен всъщност е повлияло негативно. Според вас това така ли е или стартовете отсечки успяха да компенсират липсата на чак толкова много стънт? Ами не, ако имаше стънт, ще да бъде още по-интересно, като всяка година. Стънта е интересно. Умението на мотор. Но сега залагаме на стартови отсечки. Да, така. Според вас лично важно ли да се прави такава обиколка, каквато направи клубът домакин на този мотосъбор, която премина по централните улици на града, за да могат жителите да видят толкова много мотори, да разберат какво се случва в техния град? Важно е, това си е традиция, всяка година се прави тази обиколка, вие знаете. Просто ако няма обиколка, не знам, мисля, че ще бъде един минус за събора. Дори вече в следобедните часове продължава да идват хора на мотосъбора. Те изпуснаха немалка част от плануваната програма, но имат достатъчно време, за да си наваксат. За първи път ли посещавате този мотосъбор в Ямбол или сте идвали и друг път? За първи път го посещавам. От тази година имам мотор просто. Иначе предните години нямах мотор, затова не съм го посещавал. Как се решихте да си вземете мотор и да станете моторист? Какво ви хареса най-много? Когато гледахте останалите мотори, когато се докоснахте до... Вие за първи път сам да карате мотор, какво ви впечатли най-много? И за първи път, като се качих да карам мотора, и оттам нататък исках да карам мотор. Вярно ли е, че когато един път се докоснеш до това нещо, това се става тръпка за цял живот? Дали е това или по-бърза кола, то адреналина си е адреналин. Няма ли разлика в това, че все пак при мотора нямаш тази защита, тази сигурност, която ти дава колата? Колкото и да е бърза. Като закачиш на мотора и забравяш просто за всякакъв вид защити. Това ли е начин на карането на мотор, в който човек може да си почине от напрежението, от всекидневните грижи? Разбира се, на мотор качите да се забравяте абсолютно всичко. Абсолютно. А след като идвате за първи път, какви са ви впечатленията така първоначалните за този мотосъбор? Ами има много хора, добре, всички се забавляват, яко е, има мотори, това е. Щом сега идвате, може би сте изтървали дълго изпълнението на писта Тенево? Бях там, присъствах. И харесаха ли ви? Нормално. Някои казаха, че това, че имаше по-малко стънт, може би до някаква степен е минус, но според други това, че имаше повече участници в стартовите отсечки е компенсирало нещата, а според вас? Затова говоря, че е нормално. Липсваше стънта, да. А вие лично бихте ли се впуснали някой път на стартова отсечка? Може би по-нататък за бъдеще? Разбира се, що да не.
Тръпката ще е уникална, нали? Предполагам, с кола съм запускал, предполагам, че и с мотор ще е същото. Значи чакам на следващия мотосъбор и отново да се видим. Да, разбира се. Много ме е интересно, според теб лично обясни ми каква е страстта, която човек изпитва към мотора, след като един път се качи. Голяма. Не иска да слиза никога. Това е любов като за цял живот, така ли да го разбирам? Да. Пред теб така ли беше? Да. Даже и за повече. Знаем, че когато човек кара мотор, нормално е от време на време има някоя друга контузия. Предполагам, че това обаче не може да каже човек да спре да кара мотор. Не, даже и аз имам. Но не ти е намаляла любовта към мотора? Не. Даже се увеличава. А харесва ли ти този мотосъбор? Поставя се официалния старт на мотосезон 2014? Да, много. А какво си пожелаваш ти и въобще на всички хора, които обичат моторите за този нов сезон? Късмет. И безаварийно. И много километри? Да. А според теб важно ли е да се правят такива изпълнения, както бяха тези на писта Тенево? Ти лично ходи да ги гледаш? Да, ходих. То е най-интересното. Кое ти беше по-интересно, стънта или стартовите отсечки? Стартовете. На много хора стънта им липсва, да разбирам, че на теб това не ти липсва чак толкова. Не. А ти някой път би ли участвал в стартова отсечка? Да, участвал съм, да. А сега защо не участвал? Защото закъснях. Но да очакваме на следващото мотосъбор, че ще те видим на стартови отсечки. Да, тук съм. На старта. Остава още малко време преди да започна следобедните игри на мотосъбора тук на Бакаджик, област Ямбол. Така че с увереност се отправяме към още някои от гостите на събора. Харесва ли ви как протича мотосъбора за сега? Да. Харесва ми как протича, има достатъчно навалица. Всичко е подредено, само времето малко не е с нас, ама това не е някакъв голям проблем. А в сравнение с минали години, тази година има ли повече хора, по-голям интерес към самото събитие? Има. Те от година на година се увеличава бройката. Започва да не стига, както виждате. А вярно ли, че с течение на времето започват все повече млади хора да се ориентират към моторите и за жалост в частност към пистовите мотори, някак си може би кросовете и чопърите стават на по-заден план? Да, има тая работа. Аз съм с ендуро мотор. Тук масово 80-90% всичко е само шосейки. Това е, младите хора, това е. Колкото повече расте корема, толкова повече стойката се обръща към чопъра. От легнал напред към легнал назад. Значи с годините се преминава към по-легналите мотори? Да. А гледахте ли изпълненията долу на писта Тенево, които се проведаха? Да, оттам идваме. И харесаха ли ви? Това ли бяха вашите очаквания това да се случи? Малко хора се пускат. 3-4 скутера, ендуро никой не се пуска. Просто са малко желаящи да се пускат. Може би трябва повече хора да решат да се пуснат. На някой им липсваше факта, че имаше по-малко стънт тази година. Според вас това оказа ли някакво влияние? Наистина ли се усети толкова много липсата на стънт изпълнения? Да, малко бяха. 4 човека мисля, че само се пуснаха. Малко се решават да се пускат. Трябва повече да става на валица. Шоу да става. Но доколкото видях на стартовете отсечки, имаше може би повече участници, отколкото миналата година. Имаме основно шосейки, докато в първите събори, първия, втория, третия събор, значи имаше от детски моторчета до чопари. По много. От всичко по много имаше. Днес се поставя официалния старт на мотосъбор 2014 година. Вие лично с каква нагласа го посрещате? Освен за много километри, в които съм абсолютно убедена. Първо безаварийни километри. Това е достатъчно. Само безаварийни километри. Другото е вече въпрос на желание, възможности, кой събор ще посети, кога, къде и така. Някои от участниците при стартовете отсечки направиха силно впечатление на публиката. Те доказаха, че когато имаш бензин в кръвта, това се личи отдалеч. Наистина бях много впечатлена от вашето участие в стартовете отсечки. Какво е чувството, когато жена трябва да състезава с мъже? Вие мисля, че бяхте единствената дама при стартовете отсечки. Това няма толкова значение, като става въпрос за скорост. В крайна сметка мерим моторите. Направи много силно впечатление, че в момента, в който застанете на старта и си пуснете слилата, вие ставате изключително сериозна. Само за това, което предстои ли мислите? Естествено, иначе няма как да се постигне такъв успех. А при една стартова отсечка много ли е важен самия старт, който ще направи мотора? Да, сигурно е 2/3 от самото състезание.
При някои от моторите видяхме, че още при самия старт те ги вдигаха на задна гума. Това не забавя ли всъщност представянето по време на стартовата отсечка? Да, естествено, това не е желано, това е без да искат. Като дадат прекалено много газ, тогава се изправя мотора. Но на вас това забелязах, че май не ви се случи нито един път. Страхотно бяхте. Да, не ми се случи наистина. А харесва ли ви мотосъбора, как протича? Току-що се качих, отидохме направо на отсечка. Вчера не бяхме тук, за съжаление, но така добре изглежда. Тук му правя една обиколка да видя къде какво се случва. Според някои от гостите, които са тук на мотосъбора, стартовете отсечки са им привлекли много силно вниманието. Според други обаче, липсата на толкова много стънт всъщност се е усетила. Вие лично, изключвайки факта, че участвахте в стартовете отсечки, смятате ли, че стънта може до някаква степен да липсва на публиката, на хората, които им харесват мотосъборите? Не, мисля, че така всеки имаше възможност да се представи добре на стънта, включително и от нашия град, от Велико Търново имаше момче, което се представи много добре. Мисля, че от всичко видяха хората достатъчно. Предполагам, че на много хора ще им бъде интересен факта как точно жена е решила да участва в стартови отсечки, тъй като много често, за жалост, днешния пол сме подценявани като умения за каране било на кола, било на мотор. Установих отдавна, че добре се справям с отсечките, и мотора много върви, което не е за подценяване. И защо да не се премерим с други мотори? Видяхме, че по време на стартовете отсечки вие сменихте няколко мотора, не карахте само с един. Да, но с другия не се представих особено добре. Трябва да потренирам още малко там. А важно ли човек, когато ще се състезава с даден мотор, да го е карал, да си го познава добре? Има ли значение това? Да, има значение. Всеки мотор си е специфично, особено съединителя. Това е важно на старта, както напреди казах, старта е 2/3 от цялото състезание, така че е важно. Разбрах, че току-що пристигате на мотосъбора. Какви са ви първите впечатления? Очаквахте ли тук да има толкова много хора? Да, очаквахме. Миналата година беше също много хубаво. Има доста хора, наистина. Какво ви харесва най-много на такива събития, на един мотосъбор? Какво ви привлича на първо място, освен добрите приятели? Хубавите мотори, срещаме се с приятели. Като цяло атмосферата, значи? Да, като цяло, да. А харесват ли ви да има такива изпълнения, както бяха на писта Тенево? От тях гледахте ли ги? Ние току-що пристигаме, но миналата година беше много добре. Даже нашите запускаха и те. А в някои от игрите смятате ли да се включите така, да се позабавлявате? Възможно е. За първи път идвате на този мотосъбор тук в Ямбол? Не. Много. Може би от 2000-та година някъде, откак са почнали да го правят. А в сравнение с минали години, тази година има ли повече хора на това мероприятие? Общо взето има хора, не да няма, но имало години с много повече хора, дето съм забелязал. Но явно финансовите възможности се оказват. А може би това, че в последните седмици много вали и това изплашва много хора? Не, то имало и празниците, сега се пръснаха по празниците хората. Отидаха по друга някъде, явно за той. Видях, че с интерес наблюдавате моторите. Привърженик на какъв тип мотори сте? Аз казах на голямо ендуро, само имам Honda Africa Twin. Преди това имах Suzuki DRBX 750, и че туристическите машини, които ми са удобни за пътуване, с познати обикаляме, тук Европа е обикаляме. Италия, Австрия, Швейцария сме ходили, тъй че привърженик съм на дългите пътувания. А вярно ли е това, че се наблюдава тенденцията, че в последните години младите хора се ориентират изцяло към пистовите мотори? Ми станаха атрактивни, не толкова. Приятели, които преди караха предимно хора, които са на моя възраст, караха пистарки, тези шосейните мотори масово преминаха на кросови. Явно тръпката е друга там за кросовите, леките кросови. И си ходят из горите и гледам. А може би стартираш с пистов мотор и вече по-нататък преминаваш към кросов, към чопър? Може би писто е по-атрактивен. Ние викаме кафе рейсъри, защото те предимно ходят по бензиностанции, дигат гралтията най-вече и толкова. И в последствие вече се вижда кой ще остане на мотор, кой ще си махне мотора, тъй че които са привърженици, преминават към леките ендура, тръгват из горите, другите или на туристически, но в Стара Загора на времето, който караше пистов мотор, той си остана на моите години, човек на моите години, който е. Другите преминаха предимно на кросови, на туристически и младите хора са
те са основно на тези пистовите мотори. А вярно ли едно твърдение, което аз лично съм чула много пъти, че истинският моторист е този, който има зад гърба си много километри натрупани, а не този, който е сменил различни машини, независимо какъв вид мотори са, дали ще са пистови, кросови, чопъри? То сега зависи кой за какво го има мотора. Примерно аз го имам за пътуване. Друг го има просто да се покаже, че има мотор. Така че за мен е без значение. Важно човек да е на две кола и да му е удоволствие. А вярно ли е това, че когато един път се качиш на мотор, както казаха някои от тук присъстващите на мотосъбора, това е страст, любов, привързаност за цял живот? Значи то е до човека. Има някои са качиха на мотор, видяха, че не е за тях, отказаха са тия, които наистина имат тръпка, те продължават да скарат мотори. Днес се поставя официалния старт на мотосезон 2014 година. Вие като човек, любител на моторите, какво е вашето пожелание към всички тези хора, които са тук, които показват своето отношение към моторите, към мотосъборите? Да са живи и здрави, да ходят на повече мотосъбори и това е. И да имат повече километри. Да. Километри, да имат време да са живи и здрави, да си карат моторите. Най-вече. Километри, то си въпрос на желание. И вече няколко поредни пъти призоваваме към повече толерантност по пътищата и нека все пак високите скорости бъдат запазени за пистите, там където трябва да бъдат. Да, случвало ми се и просто момчета с пистови мотори не осъзнават, че не могат да ги видят другите, нито автомобилист, нито даже и по-бавно каращи, не могат да ги видят и оттам стават доста происшествията. Според мен е поне едно 40% зависи от моториста, 60% от останалите. Така че, защото много е уязвим моториста. И малко да не се прецени обстановката, се стига до падане. Ако е бавно, не е проблемно, но при висока скорост винаги има проблем. Сега отново е време за веселие с поредната игра, подготвена от клуба домакин на мотосъбора. Това е мотобаскет. Правилата при нея не са сложни. На първо място се изисква прецизност. Една точка за Звезда! Целта на играта е возещия се на мотора да успее да прехвърли балона с вода през препятствието и да го улови отново, но без да пръсне самия балон. Нека не подценяваме задачата, никак не е лесна. Няколко отбора ще премерят сили в надпреварата. Те са от различни клубове от цялата страна. Въпросът е не откъде си, а да искаш да се изкараш добре на мотосъбора. Тази игра е важно как ще се представи не само возещия се, но също така и този, който кара мотора, защото бавното каране и забавянето преди самото препятствие е много важно за добрия крайен резултат. Основното, което трябва да прави баскетболиста, е да има добра позиция и прецизност при стрелбата. Видяхме, че дамите се справят много добре. Може би прецизността е качество, което се приписва не случайно на жените. Ето тук виждаме точно това.
Първенци в играта мотобаскет са Димитър и Звезда, участници от мотоклуб Биволите. Без губене на време се насочваме и към следващата игра – надпиване с бира. И тук не липсват участници, готови да покажат какво могат, само че те не знаят, че организаторите са им подготвили една малка изненада. Целта на играта е най-кратко време за пиене на бира. И тъй като винаги трябва да се забавляваме, организаторите са решили да има и една малка изненада за участниците. Те ще пият бира от леген, а на дъното му има задължителното за една халба бира мезе. Необходимо е да споменем, че във всяко легенче има изляти по 3 халби с бира. Всеки сам може да сметне колко литра има във всеки един леген и да оцени пред какво са изправени участниците. Организаторите целяха изненада и определено го постигнаха. Можем със сигурност да кажем, че поставяхме един силен и зашеметяващ старт на мотосезон 2014 година. Основното, което пожелаваме на всички любители на возила на две гуми, е първо да имат много километри и най-вече безопасно шофиране.